Знаете ли какво е първото нещо, което казва човек, като посети магазин за матраци, особено ако е българин? Може и да се досещате. То е: търся си матрак без пружини. Ето затова правим и това кратко видео, за да направим разликата между двата типа пружини, които се предлагат на българския пазар. Първият е Бонел пружина, вторият е Pocket Spring или Pocket пружини. Първата система, Бонел пружината, тя е широко позната на българина. Стара пружина, която е с голям диаметър, метална спирала, която държи всяка една пружина, метална лента, която държи пружинения пакет в края. Съответно, тя доста бързо започва да скърца и като се захаби достатъчно материала, тъй като метала се трие един в друг, тя се чупи. Разбира се, и не е толкова удобна за спане, тъй като тези спирали и пружини, които са захванати помежду си, се получава като една пружинена плоскост и предава движението на партньора. А ако имате голяма разлика в теглото, съответно по-тежки натиск, повече матрака е по-лекия, стои така леко по-нагоре от него и се завърта. Той няма избор общо взето, тъй като матрака стои неравен. И съответно не поддържа тялото толкова добре в правилна форма. От друга страна са Pocket пружините, които са доста по-нова технология. Според доста специалисти това е най-добрата система за сън. Те са изработени от индивидуални пружини, които са опаковани в текстилни джобове. По-подробно сме обърнали внимание на системата тук във видеото. Ако желаете, можете да го гледате. Но за сега ще спрем много накратко на нея. В сравнение с Бонел пружината, разбира се, това е много по-нова технология, много по-добра. Не скърцат тези пружини, не се чупят и тъй като не са зависими една от друга, те не предават движението помежду си и ако партньора ви е неспокоен и се върти цяла вечер, вие няма да усетите това чрез матрака. Доста по-добре поддържат тялото и са доста по-ортопедични. Затова следващия път, когато тръгнете да си търсите матрак, обмислете и варианта за Pocket пружини. Със сигурност може да ви допаднат, а и да се влюбите в тях. Това беше от нас, надяваме се да сме били полезни. Харесайте, коментирайте видеото или просто го споделете с ваш приятел, който си търси матрак. До скоро!